Как да подценяваме, след като средната възраст е по време на нашия и на Локопоев, ние сме много по-млад отбор от Локопоев. Как да подценяваме, ние състезатели, да кажем Камбуров, Тунчев, да не ги изброявам, колко време си играли в българския футбол и в един момент края, да кажем, или Урачев, без по-голямо самочувствие от него, защото той изиграл единия 300 мача, другия 5. Няма как да стане, подценяване нямаше. Просто така си вижда, че все още ни липсва тази зрялост, която с течение на времето ще придобира. Кои въпроси, колеги? Може ли тази загуба да отклони Левски от партия до този момент, имахте добра серия вектор Левски? Нашия път е такъв, аз всеки път ви обяснявам на вас, журналистите, но имам чувство, че не ме слушате. Нашия път е такъв. Стремиме се да играме футбол. Стремиме се да изграждаме един боеспособен отбор. Не за утре, не за други ден. Не да оставаме в групата, а евентуално след време този отбор наистина да е някакъв фактор в първенството. Това вече го обясняваме втори месец. И обикновено след победа всеки вика, добре ли отбора, после загубиш, ама нещо отбора, отклонихте ли се от пътя. Няма такива неща. Дали ще победиш ли, загубиш пътя един. Ние не се отклоняваме от него. На нас ни е пределно ясно, че този път няма да осеян само с победи, жени и загуби. И ние, ако сме не толкова добри професионалисти, сигурно ще изпаднем в паника, ще се отклоним от пътя, ще почнем да си сипеме главите с пепел или ще се поддадеме на някакви, да кажем, така медийни шумотевици, Левски сега на къде е. Левски си върви в правилния път. Ясно е. Не, по принцип, за медиите си изчерпва до там. Загубил ли си, победил ли си. За нас треньорите, когато градиш един отбор, не се изчерпва само с това. Защото ние знаем, за да изградиш един отбор, ще минеш и през осанък, и през ратни, и през победи, и през загуби, за да го създадеш това. Господин Стоев, радвам се, че журналистите днес са ви основна тема, явно прихващате от ваши колеги. Но къде виждате класата в отбора на някои позиции? Аз по-ръсно не виждам класа в отбора, която да ви даде на вас основание да мислите, че Левски може да се развива каквато и да е правилна посока. Да, не знам какво разбирате под класа. Значи, под класа разбирам един централен нападател да има едно-две положения, едното да вкара, например. Това разбирам под класа. Дайте да не го критикуваме сега и нас футбол. Не, казвам пример да. Защото ти имаме на централни нападател и така нататък. Искат от младите футболисти в един момент да са тези футболисти, да имат тази класа, която всеки в Левски да каже, това са следващите герои на Левски. Няма как да стане. Може да стане след месец-два, след чест, може и да не стане. Но сега от тия момчета млади да искате прекалено много и в един момент да дават физиономия на отбора, няма как да стане. Просто няма как да стане. Тоест, вие казвате, тази година Левски няма да е фактор. Ще е фактор, защо да не е фактор? Защо да не е фактор? Какво разбирате под фактор? Значи в момента, като гледам ситуацията в българския футбол, общо взето почти всички отбори са в рамките, може и така да са и до края, в рамките на 3-4-5 точки. Но догоре не ги включвам в тази сметка, тъй като определено там ситуацията е съвсем различна. Другите отбори, общо взето това, което изиграхме с всички отбори до сега, с които играхме, са почти на едно и също. Други въпроси, колеги? Няма, благодаря ви. Благодаря ви.